отново, това е следващия клип на Minecraft Survival. И сега ще продължа поредицата, която бях започнала. Виждате, че не почнах епизода от мястото, където бях го свършила. Ако някой се чуди защо, защото си преинсталирах Майнкрафта, даже вижте, менюто ми е още на английски, не съм си го променила на български. Точно при 2 минути преди да почна сега да снимам клипа, го преинсталирах. Преинсталирах си Майнкрафта. Защото имах малки проблеми с него. С лаунчера. Даже не бяха малки, ама оправих се и с тях. И сега ще събера пясък, за да направя стъкло. Виждате колко е реална играта. В истинския свят, ако вземете пясък и го изпечете някакси, дали ще стане стъкло? Малко е вероятно. И от сега казвам, моля, не го опитвайте. Че гледах на клип какво става, като го направиха. После или къщата е неизползваема, или само пече. Зависи. Ви го препоръчвам. И вече ще снимам повече клипове, защото съвърших годината най-сетне. 4-ти клас е лесен, да. Знам. Ама с 5.91 завърших, колко се кефя само. Знаете, че мой английски не е най-добрия. Но пак се чудя как са му оформили за петица. Мерси на госпожата. Дед бе оформила за петица по английски. И така нямам по-слаба оценка, като завършвам. Интересното е, че някои дори първи клас го завършиха с тройка, пък сега с колко го завършиха, никаква представа нямам. Обаче знам, че не играя на мирно. Чувам зомбита. И сега ще си пусна на нормално играя. Ама ще играя на peaceful, т.е. на мирно на български език. И така, днес ще си довърша къщата. Следващия епизод ще следващия епизод или ще ходя през селото, или ще копая. И от сега казвам, следващия епизод може да бъде след този. Много бавно се пече, но какво да кажа? И досвам се. Само това мога да кажа. Мисля, че стъклата ще стигнат. Стои, няма да ги правя на... Такова събрах минуто. Стъклени панели, да. Уф. Прецаках едно стъкло. На няколко се чака да се печето и да си дигне ръката. Май тап, не дейте си дигайте ръцете. Не сте толкова прости, нали? Пазикам се. Аз ще взема тук да си направя мина. Докато чакам се изпече, обаче виждам, че става вечер. Аз нямам торчове, за да си направя мина. И ще трябва да се пазя малко кол. И в момента... Ах, ужас, ужас. Добре, че играя на peaceful, иначе до сега щях да съм мъртва хора. Виждате ли, пазиме Богът на Майнкрафт ме пази. Колко интересно. Обаче, аз 4 кол ще си запазя. Така. Я да видим, можем ли да спим? Можем. Това е спам, хора.
който не знае какво е спам, сега вече знае. Тъй разбрах вече. Мислех, че само 10 минути могат да се качват клипове в YouTube и затова ги рязах. Но разбрах, че това прави само Bandicam, може да прави 10 минути, но мога да качвам в YouTube 15 минути клипове. Не, просто, ако съм с купена версия, ако си купя Bandicam, ще мога да снимам повече време, но... Дайте ми пари! Дайте ми 100 лева, им ще си купя Minecraft, им ще купя и Bandicam. Им ще играя в сървъри, ще правя мини-геймс, не знам. Не знам, това е. Това е, което исках да кажа. Абонирайте се, така мога да спечеля на кое левче. И на бас се фащам сега, че тези, които гледат, мислят, че ще го правя за пари. Честно да кажа, до някъде да. Абе, компютъра ми от колко години вече искам ново. И на мен не ме пука от хейтари. I'm hippie. Yay! Пожелавам на всеки да ми пожелае 5 клас да го правям английския повече. Защото ако го правям английския, ще играя в английски сървъри, дето има повече работи. Пък сега не играя, защото не разбирам език. Защото не ми се уча пък. И пак ми е чудно как завърших с 6 по човека в обществото. И 6 минус му врежда. И с още няколко деца. Единствените бяхме общо 3 деца от нашия клас, които бяхме с петици по английски, другите шестици. Ама аз на петица се радвам. Клипът ще бъде още около 1 минутка. И го спирам и почвам да правя новия клип. Докато направя на този интрото, докато го кача в интернет. Бе, много има. Пак ли се стъмва? Този епизод главно строях, както виждате. Поне имаме вече къща. Има и крави долу. Крави. Има крави. Трябва има нещо като стъпала. Да, и пещера имаме, бе. Браво. Браво, браво. От другите епизоди ще правя стъпалата. Сега не ми се занимава. Аз да спра да пека глас тогава. Или да си го изпекали. То се ми може. Се изпече. Да имам малко стъклце резерва. Аз предлагам да бъде това за този клип. Ако ви е харесал, се абонирайте. Ако не ви е харесал, не гледайте клипа. Така. И ще застана пред къщата да бъде по-яко. Вижте каква готина къща, бе, хора. Кой има като моята къща? И клипа вече стана 9 минути, нещо, затова наистина го спирам.